Чувала си за бързи печалби. Без очила съм. Ето ме отново. Да, чувала си за бързи печалби, за лесни печалби, за големи печалби. Чувала си за всякакви видове печалби. И тези заглавия носят емоционална радост вътре в човека, в неговата душа. Само че бизнеса е нещо различно. Реалният бизнес е онова нещо, което е дългосрочно. Онова нещо, което често пъти е трудно и онова нещо, което понякога дори те разплаква. Граденето на бизнес е онова нещо, което те кара да искаш да разбереш хората около теб, да достигнеш до сърцето им, да достигнеш до реалната им нужда, да достигнеш до мястото, където ти можеш да им помогнеш, а те от своя страна помагат на теб. И не ти казвам да работиш безплатно. Не ти казвам да не оценяваш труда си. Казвам ти да не вярваш на гръмките заглавия, които крещят дай, пари, финанси, име дори. Не дей да им вярваш. Последвай ме за още подобни видеа.